Направо го вцапих тук. Тук втори рунд. А тук вече... Направо му показах откъде излиза слънцето. Беше ми 0-5. И тогава викам дай малко да се стегна. И почнах едно след друго. Па. Тук малко се притесних. Пак го убих. Тук си казвам, деля 5 на 5. Тук много забавно става. Хоп. Ох, я чудно. И тук вече е финиш.